и мъжка фолклорна група Жатвари при Народно читалище Димитър Наумов, 1908, село Преславен. С художествен ръководител Стойка Генова, съпровод Матио Матев. Заповядайте. Певческите състави изпълняват предимно песни от Тракийската фолклорна област и автентичен фолклор от Старозагорския край. Освен песенното богатство, самодейният състав е възстановил и представя пред публика на 10 обичая, като жътва, коледуване, сватосване, бабин ден, харбул и харбулица. Какво е харбул? Обяснете, но кой някой от харбул, кой е възстановявал от вас? Няма тук представители, нищо ще разберем някой друг път. Днес ще изпълнят песните Радина мама, Мързнаете ли кумшийки, Тъжно ми мамо, пристанала Ганка и Слънце. Заповядайте. Thank you.
Чега, мамо, престанала.
Браво, браво, аплодисменти! Това бяха нашите приятели от Народно читалище Димитър Наумов, село Преславен. Сега на нашата импровизирана сцена отново